Нашата гимназия я основахме с моят съпруг, доцент доктор Михаил Петров, през 1994 година. Това е първата частна английска гимназия в България. За тези години са се обучавали и завършили над 1200 ученика от България, Сърбия, Македония, Турция, Испания, Швейцария, Афганистан, Сирия, Монголия, Ливан, Корея, Виетнам. Около 10 държави и над 60 ученика. Първа частна английска гимназия Уилям Шекспир е първата в България частна гимназия. Вече 20 години тя се доказва като място за успешно учене и развитие на младите хора. Гимназията предлага обучение от 8 до 12 клас в два профила – чуждоезиков и технологичен, предприемачество и бизнес. Високата успеваемост на държавните зрелостни изпити, кандидат-студентските изпити в България и в чужбина са постигнати чрез осигуряване на учениците на отлична подготовка по всички учебни предмети, с високо квалифицирани и мотивирани учители. Гимназията има сключени договори с висши училища за продължаващо обучение на своите ученици. Основната ни насока е свързана с възпитаването на учениците, подготовката им за живота. Гимназията ни е в центъра на София и ние използваме напълно възможностите на всички културни и научни институции, които се намират в близост до гимназията. Ние даваме страшно много възможности за развитие на нашите ученици в училище, с различни извънкласни дейности и изяви. От първия ден, когато дойдох, всички учители и ученици се отнасят много добре с нас и ни приеха много бързо и много ми харесва да уча. Още от 9-ти клас, откакто съм тук, училището ми помогна да осъзная кой съм, какво искам, какви са моите ценности, какво мога да правя аз. Тъй като преди съм учил в чужбина и идването ми тук стана така трудно и трябваше да избера училище, където да дойда, където да остана. Затова избрах първа частна Уилям Шекспир. Първоначално идеята беше, защото училището е в центъра на София и имам достъп до всяка част на София. Учителите много са дружелюбни и ни карат да се чувстваме като вкъщи. Винаги ни питат какво е мнението ни за различните неща, за които говорим. Правим дискусии и зачитат факта, че и ние имаме глас. Завършвайки нашата гимназия, пред учениците стоят възможности за реализация не само в България, но и в чужбина. Ние имаме изключени договори за сътрудничество с Висшето училище по застраховане и финанси, в което наши ученици влизат без конкурсен изпит. Такъв договор имаме и с Нов български университет. Учениците ни там биват приети направо във втори курс, т.е. в трети семестър. Наред с дипломите за завършено средно образование, нашите деца получават и европейски езиков паспорт и европейско езиково портфолио, тъй като нашата гимназия е носител на 2 сертификата за качество, с които сме номинираме от Европейска асоциация за качествено чуждоезиково обучение и за управление на училището. Освен това, учениците ни получават и международен сертификат по бизнес, тъй като работим по програми на Американската фундация Junior Achievement. Учим по учебните системи на Кембридж, отзивите и на ученици и на родители, че нашето образование е висококачествено и че то е признато навсякъде в България и по света. Първа част на английска гимназия Уилям Шекспир е член на Асоциацията на Кембридж училищата и акредитиран член на Българската асоциация за качествени езикови услуги Оптима, което е гаранция за качеството на обучението по английски език и по други чужди езици по избор – френски, немски, испански и руски, за което учениците на гимназията получават европейски езиков паспорт и портфолио, валидни в цяла Европа. Избрах първа част на английска гимназия Уилям Шекспир за училище за моята дъщеря, заради голямото доверие, което ми вдъхна екипа от чудесни професионалисти, които са събрани тук. Както се казва в химна на училището, безметежни светли дни, на бъдещето посветени. Нашите деца тук са в най-добрите ръце и аз съм сигурна, че всеки, който завърши първа част на английска гимназия, ще намери най-добрият път към бъдещото си професионално развитие. Бих казала на родителите следното,
че нашата гимназия е едно много добро място за развитие. Първа част на английска гимназия Уилям Шекспир разполага с богата и атрактивна учебна среда, специализирани кабинети, библиотека и читалня, физкултурен салон и фитнес зала, мултимедиен и компютърен кабинет, която дава възможност за организиране и на интересни, разнообразни и полезни извънкласни дейности.